с наше МВР, кавички, както господин Василев каза, тогава сме печели. Изобщо не ме интересува кой е вътрешен министр. Вътрешен ме интересува за няколко теми. Да ми пази границата, така както трябва, от нелегалните миграции. Битовата престъпност, борбата с организираната престъпност, наркотрафик и точно определени задачи. Ако аз не убедя хората с моите колеги да гласуват за ГЕРБ, какво ще ми помогне вътрешния министр? Нищо. Както и не ми попречи вътрешния министр. Арестуваха ни, арестува хората ни, особено по Кърджалийско, там помните ги държаха по арестите. Не могат да спрат. И сега не могат да спрат. Защото вече не са 4 дни, не са 4 месеца, няма 4 години. В нищото. Дори такива като теб гледат, говоря умни хора, пътуват насам и казват, край на кращата, те 4 години могат сега да спорят с Борисов, да му кажа, виж колко направиха докато нямаш. Господин Борисов, да, какво в същия контекст ще призовете политическите лидери след седмите избори? Как да се държат? Как да имат такава държавна синергия? Вижте, нито ми е ролята, нито имам такава роля да ги призовавам. А още повече нашите лидери в България са такива, че пази Боже да призовеш някой, ще ти отговорят всичките, що ги призоваваш. Аз си отговарям за ГЕРБ. Искам хората, чрез вас, за което ви благодаря, че сте дошли, да можем да ретранслираме това, което предлагаме. Можем да го направим, знаеме да го направиме. Има финансирани европейски, наши, български от бюджета и в рамките на година, година и половина видими ще са резултатите. Това казвам. А съвет на никога не давам. Благодаря. Картинката показва, че ГЕРБ самостоятелно няма да управлява. Партньорството. Вау. Първо, аз за това използвам времето, не да ходя да викам свалете Калин Стоянов, призовах да го отстранят, не че е лош министър, не че е лош човек, създаде около себе си напрежение, което в момента не ни е нужно. И за това обикалям и обяснявам на хората защо трябва да толкова депутати на ГЕРБ, че това да може да стане. Да ни е по-лесно да намерим споделена отговорност. Хубавото на изборите е, че народът сам решава какво да направи. Ако реши друго, пак ще говорим. Добре, благодаря.